Не, никой не е поискал да участваме в тази операция, нито да съдействаме, нито да предоставяме въздушни коридори. Това е факт. И поради тази причина аз мисля, че България няма нужда да излиза с позиция, в която подкрепя или осъжда това, което се случва. България трябва да води една умерена политика, както беше и в предишния случай с Скрипал. Политика, която да подтиква или да дава подтик на заинтересованите в конфликта страни към сядане на масовата на преговорите и търсене на мирно решение. Защото нито с едни въздушни удари, нито с една по-голяма, по-сериозна военна операция кризата в Сирия или в Близкия изток ще бъдат разрешени. И трябва да се гледа комплексно. Войната в Сирия е вече 6-та година. От една страна имаме сирийското правителство на Асад, което се бори с ислямска държава и ислямските терористи. Имаме интересите от една страна и позицията на Съединените щати, Великобритания и някои други западни държави. От друга страна, в полза на правителство на Асад е Русия и Иран. От трета страна Турция, която сменя позициите си според своя конъюнктурен интерес. Турция не желая на територията на Сирия да се създава кюрдска автономия или кюрдска държава. Виждате, ситуацията е сложна. Но няма как да се реши само ситуацията в Сирия, ако великите сили не подходят комплексно към проблемите в целия Близък изток, които самите те забъркаха преди 15 години. С войната в Ирак, с свалянето на Кадафи в Либия, с това, което се случи в Йемен, с ситуациите, които бяха революция в Египет, после преврат на войните и връщане на светската власт, ситуацията, при която всичките околни ислямски държави са враждебно настроени към държавата Израел, дори отричат нейното право на съществуване. Така че няма логика и няма да има никакъв резултат, ако великите сили продължават да си играят на парче или пък се ръководят от своите егоистични икономически интереси.